Имате страхотни идеи за видеосъдържание и искате да си направите собствено видео и подкаст студио в офиса. Ето какво е добре да знаете преди да се окажете в ситуацията на много компании, които изсипват една торба пари за техника и после месеци наред се чудят какво да правят. Аз съм Данчо, създател на Mute Madness Studio и вече 10 години изграждам инфраструктура за качествени видеопродукции. Правил съм собствени студия, такива за клиенти и най-разнообразни конфигурации за шантави формати и събития в онлайн и хибриден формат. Та нагледал съм се. Споделям ви 3 неща, за които е задължително да помислите и да се подготвите, ако мислите в посока на собствено студио в офиса. Първо, имате ли подходящо пространство? Естествено, това зависи от планираните формати. Ако искате един човек да води вебинари пред камера, може да ви върши работа и по-малка стая. Ако искате да правите подкаст с формати с повече участници, то може би по-рядко използвана конферентна зала с размери 5 на 5 метра, примерно е смислен вариант. Понеже светлината и акустиката са супер важни, добре е да може да се блокира естествената светлина и да има по-малко прозорци. Мека подова настилка, завеси и меки мебели ще помогнат за акустиката. А знаем, че добрият звук е дори по-важен, отколкото добрата картина. Второ, в какво сте готови да инвестирате? Разбира се, има много варианти на чисто техническата конфигурация. Обикновено търсим възможно най-доброто съотношение между цена, качество и простота на системата. Когато ни е достатъчно ясно какви формати ще правим в следващите поне 12 месеца, можем да си спестим много главоболия. Основните пера ще са декор, някакво акустично третиране, камери, осветление, микрофони, аудиомиксер, кепчър устройство или видеомиксер. Трето, и това, в което често нещата се чупят. Имате ли човек, който да поеме процеса? За да може всичко да се случва гладко, без сътресения и без да снимате брак или да се бавите излишно, има нужда от един дедикейтнат човек, който се занимава с заснемането. Това не е човек от Sales или техническия ви отдел, който има някакъв бегал интерес към снимането, но се занимава с тотално други неща. Това е човек, в чиято трудова характеристика пише, че работи и по видеопродукцията. Може да работи и тясно с маркетинга, може и да се занимава с монтаж, може и да не, но важното е оперирането на студиото да е официална част от работата. Казвам го не случайно. Виждал съм варианти на хора от други отдели, които по съвместителство се хващат да помагат и с видеото от мерак, но често това не е ефективно. Това е за сега. Ако имате въпроси и чудения, пишете ми в коментар, ще се радвам да помогна. Ако пък вече сте го докарали до някъде и искате да направим одит на положението и да помислим как може да се оптимизира, пишете ми тук или по мейл и ще се радвам да помогна.